Продължаваме нашия много интересен разговор с господин Явор Чучков, правнук на войводата Ефрем Чучков. Един човек, който заслужава да бъде помнен, тачен и да бъде оценен по достоинство, тъй като неговите заслуги за българската национална кауза са изключително големи. И просто е срамота, че ние все още така не знаем някой от най-стойностните водачи на българската национална революция. Защото това е продължение на българската национална революция. Тя не касае, извинявам се за русизма, тя не засяга само регионалния, така да се каже, регионалния характер на Македония или на Одринско. Цялата знаем, че и Гоце Делчев, и предполагам и Чучков са имали отношение към страданията на българите в Северна Добруджа, към българите в Поморавието. Разбира се, основният фокус е бил Македония, няма съмнение, нали? Но тези хора не мислят в тясната рамка, в която се опитва да ги вкара днес копската пропаганда. Сега още да продължим нататък, господин Чучков. Би казал, че като прославен войвода и бидейки един от ръководителите на организацията, Ефрем Чучков е увековечен в някои от народните песни на македонските българи. Трябва да посоча, че разбира се и благодарение на българската екзархия, Ефрем Чучков е бил учител по български език, литература и история. Освен това, всичко това го казвам заради амбициите на скопската държава да представят нещата в антибългарски дух. Трябва да подчертая, че Ефрем Чучков винаги е във всички критични периоди за България периоди е превръщал формированията, които е командвал, в един придатък. Ги е превръщал в звена, които са допълвали българската армия. Тук, прощавайте, ето някаква удивителна прилика с Георги Раковски. Т.е. влиянието на Раковски. Да, ние обикновено, като говорим за Македония, за Ботев, за Левски, но те са знаели прекрасно, особено човек, който преподава българска история. Така че той се поставя подчинение. Така като придатък към българската армия, например, през двете балкански войни. Той всички големи войводи го правят. Трябва да спомена и че през Първата световна война той е бил български управител на Щипската околия. Както казахте, в София една улица носи неговото име, обаче с огорчение бих искал да спомена това, че през последните години името на, освен, че няма паметник в България, името на Ефрем Чучков през последните години не се съобщава по време на военните ритуали за отдаване на почет на загиналите герои на България. Това, някъде неговото име, както беше на времето, съобщаваше се неговото име по време на всяка проверка заря за героите на България. Да, спомня се, съобщаваше. Да. Кой знае, кой е решил да го економиса. Стана някъде в хаоса на 90-те години. Нямаше ги Петър и Асен. Направо се започва с Калояно, защото освободителите са Петър и Асен. Един очевиден административен пропуск, който би трябвало да бъде коригиран. Да, държавният протокол трябва много внимателно да гледа тези неща, тъй като понякога тези гафове са непростими, както е в случая. Но така или иначе най-важното е, за което ми писаха и историците, и журналисти, и общественици, някои от които споменах в началото, е идеята да бъде евентуално да бъде изграден паметник на Ефрем Чучков по случай, например, по повод на 100 годишнината от смъртта му. 100 годишнината от смъртта му е до година на 1 октомври 2023 година. Сега, неговата дейност е толкова многостранна, че да бъде разказана в рамките на оставащите на 15-ти минути, практически е невъзможно да ги зрители, но благодарение на господин Чучков все пак ще така го моля да скъвърнем малко светлина, нали, мрака, който все още цели. Както е описвано многократно, Ефрем Чучков е бил най-големия приятел и другар на Гоце Делчев. Двамата са изключени заедно от военното училище в София. Това е днешната военна академия. Заради социалистически убеждения. Те заедно са постъпили, заедно са изключени. Но на практика Гоце Делчев е имал безрезервно доверие само в него, в Ефрем Чучков.
писмата си до желаещите да се включат в революционната дейност. Например, само една от тях цитирам до Павел Шатев, Гоце Делчев пише: ако щом искаш да се присъединиш към борбата, отивай при Ефрем Чучков и той, ако те одобри, ще те приеме в организацията и ще ти даде оръжие и пари. Значи той е така да се каже, кадровика технически казано, което е нещо изключително важно. Революция бих казал практика, да. По едно време дори той е заклевал пред Евангелието. Тук в сегашния, или не знам дали го има още, хотел България, доброволците от България, които са искали да се присъединят, да отидат да се борят за свободата на Македония. През 1894 година, след като са изключени от военното училище в София, Гоце Делчев и Ефрем Чучков стават български учители в Щип, днешна Република Северна Македония, където в Щип те създават първия активно действащ, аз би го нарекал първия същински, първия активно действащ нелегален революционен комитет на организацията. До този момент все пак организацията е създадена предишната година в Солун, но все пак в Щип, именно в Щип започва истинската на нивото на тези практическа... кръжоци, както между другото е организацията преди Левски. Има кръжоци, събират се хора, четат, обсъждат, но практическа, както тук нали, за практика говорим на революцията, се изискват вече съвсем други структури и друга организация. Първия революционен комитет в Щип е създаден именно от Гоце Делчев, от българските учители Гоце Делчев, Даме Груев и Ефрем Чучков в Щип, заедно с Тодор Лазаров и тогава още младия Миша Развигоров. Щипския комитет е фактически основата на същинската нелегална мрежа на българското национално-освободително движение в Македония. И под тяхно ръководство, под ръководството на Гоце Делчев, Даме Груев и Ефрем Чучков, Щип се бива наричан македонския Витлеем и се превръща в най-голямото бунтовническо огнище и в една истинска революционна лаборатория, защото именно в Щип се разработват и изпитват похватите за посвещаване на новите членове на организацията, изобретяват се много важни конспиративни начини за кореспонденция, шифри и така, и така нататък. Създава се мрежа от бомболиарници, мрежа от куриери, от водачи и органи за връзка и се натрупва ценен опит, който по-късно се прилага в цяла Македония. През следващите години, както споменах, Ефрем Чучков участва в създаването на множество нелегални революционни комитети в Македония, а на 12 април 1898 година Ефрем Чучков повежда първата чета на организацията. Това е отразено и примерно в илюстрация Илинден от 20-те години на миналия век. И в големия алманах Македония. В качеството си на пръв войвода на основание от Гоце Делчев и Ефрем Чучков, четнически институт на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. Разбира се, към четнически институт принос има и Георче Петров, обаче все пак този принос е по-скоро теоретичен. Част от проектите на устава. Практиците привличат от България подофицери и офицери, които всъщност вече обучават хората. Това нещо пък днес в Северна Македония изобщо някак се игнорира или съзнателно тук се замагава. Тук напълно сте прав. Бих искал да спомена, ако има време, един факт, че той, Ефрем Чучков, е бил почитан в огромна степен както от дейците на вътрешната организация, в МОРО, тогава наричана, така наречените централисти, така и от дейците на Върховния Македоно-Одрински комитет, така наречените върховисти. Върховния Македоно-Одрински комитет... Не знаете, че организацията има дори право на глас във Върховния комитет, поне по дефиниция. Върховния комитет... Те се преувеличават страшно много и от македонската пропаганда, пък и... Премълчават определено тези неща. Върховния Македоно-Одрински комитет са тогава със седалище в София. Но в някакъв смисъл и Чучков, и Делчев са на практика и те са съсофицирани. Те може да не са завършили военното училище, но са на практика военно подготвени хора, които имат
експертиза, както се казва тук последните именно години. Да. През 1900-та година това е отразено в доста източници, включително в спомените на Борис Сарафов. Да. След едни масови арести, осъществени от турците, много дейци на организацията предлагат да бъде създаден тричленен подвижен централен комитет. Именно в състав от Гоце Делчев като ръководител на централистите на вътрешната организация, от Борис Сарафов като ръководител на Върховния Македоно-Одрински комитет и от Ефрем Чучков в качеството му на войвода, еднакво тачен, почитан и от двете организации. А той като войвода е много успешен, тъй като по принцип знаем, че тогава гоненията са жестоки и много. Всъщност той е много, много добър командир, това искам да кажа. И точно това исках да спомена. И в качеството му на Ефрем Чучков на нещо като мост между централистите и върховистите, между двата комитета. Ефрем Чучков по-късно лансира и издига Тодор Александров, който е бил четник. Който пак е родом от Щипр, както Иванчо Михайлов. Да, който е бил, Тодор Александров е бил четник в четата на Ефрем Чучков и се превръща с подкрепата на Чучков в дипломатът на организацията. През 1911 година Тодор Александров е избран за член на Централния комитет. Именно по предложение на Ефрем Чучков, след като още през 1905 година Даме Груев и Чучков отбелязват, че Тодор Александров се е справил много добре с поставената му задача да организира канал, нелегален канал за прехвърлянето на четата на Ефрем Чучков от североизточна Вардарска Македония в югозападна Вардарска Македония. Ефрем Чучков, наричан апостол на освободителното дело, цитирам, организаторът на боевата дейност и инструкторът на четите, наричан също така най-старият и най-действеният работник на организацията, и бидейки, както споменах вече, революционер, практик, отдаден на нелегалната дейност, Ефрем Чучков е странял от политиката, странял е последователно от партизанските борби в България, от всякакви партии в България и така нататък. Бил е известен и със своята неотклонна принципност. Може би нашите зрители са чували за триото македонисти, бивши българи, новоизпечените македонисти и бивши българи Кръста Мисирков, Стефан Дедов и Диаман Димишайков, когато те отиват, те са потомци на славни български родове, но когато те отиват при него, за да го молят за подкрепа, Ефрем Чучков им се е присмивал и накрая, когато са му започнали да му досрещат, ги изгонил и казал повече да настъпват при него. Но дори и на Мисилков гроба му е в София, а не в Скопие. Нали? Това... Мисилков знае каква объркана личност, както и останалите двама. Тук е важен въпрос за изданията. Аз през 60-те години съм купувал издадена в Скопие книгата на основната книга на Кръста Мисирков за македонските работи с ЦА, както си е. И там Мисирков пише, аз имам вкъщи това издание, Мисирков пише следното, цитирам дословно, какво от това, или що от това, не си спомням, че дядо ми и, прощавайте, че баща ми и дядовците ми бяха българи. Аз няма да съм толкова прост. Аз не мога да коментирам това. Съжаление, Димитър Благоев има подобни изказвания, да не говорим за по-късни дейци на... Малко известен факт е, че 3 години преди смъртта си, през декември 1920 година, Ефрем Чучков е учредил в София надпартийната организация Илинден, която е обединявала старите и заслужили македоно-одрински революционни дейци и е съществувала до 1947 година. Непременно бих искал да добавя и това, което турците са писали за него. Турските власти са обявявали Ефрем Чучков за най-страшния български комита. Той има защото виждаме всичките тия негови бойни другари, кой загива, кой, нали, в крайна сметка, той е наистина в някои отношения най-големия конспиратор и прагматик. Нали? Да. Практик. Понякога
конни и жандармерийски табори, турски табори, са обкръжавали цели градове и села в Македония, за да заловят или убият Ефрем Чучков и неговите четници. А някои офицери от тогавашното турско военно разузнаване са окачествявали Ефрем Чучков като един от, цитирам дословно, един от най-големите врагове на империята. Един от тези офицери от турското военно разузнаване, Галип Вардър, пише в спомените си следното, цитирам отново. Едно име караше по онова време всички ни да губим и ума и дума от страх. Това име бе Ефрем Чучков, най-издирваният от нашата полиция и аскер, български комита в Македония. Енергичен, с червендалещо лице и бръснати мустаци. Да, пълно, пълно описание. Нали? Наричахме го Огън Ефрем, а местното население го наричаше хвърховатият и неуловимият Бачо Ефрем. Да, това Бачо Ефрем е на някакво робство, вече така много близко, нали, в духа на традиционните. През 1908 година, както пише и професор Димитър Гоцев, той заедно с Тодор Александров успява да спаси оръжието на по-голямата част от оръжието на организацията от мераците на Яне Сандански, да. Но това е една дълга тема. Но трябва да непременно да споменем и за неговата дейност по време на Балканските войни. По време на Балканската война през октомври 1912 година с четата си, която вече наброява цели няколко стотин души. Тук трябва да кажем, че в началото четите, с които той обикалял, са били малки, за да буди духа на народа. Малките, да. Като да. Обаче по-късно четата му набъва до няколко стотин души, поради включването и на местни доброволци. Ефрем Чучков октомври 12-та година освобождава Кочани, Щип и цялата Щипска област, пленявайки стотици турски войници. Но знаем пък сърбите как се отнасят с всичко това, нали? Като той дори демонстрира, че това е българска войска, нали? За да заблуди сърбите, които нашите така наречени съюзници, разбойници. След като освобождава Щипската област и Щип, Ефрем Чучков отправя писмена молба към българските управляващи да изпратят там поне малко българска редовна войска като подкрепление, за да не бъде окупирана областта от сърбите. И докато чака отговор от българските управници, знаеки, че сръбската армия се насочва към Щип, настъпва към Щип, Чучков установява в Щип импровизирана форма на българско управление, на българска власт и решава да приложи заблуда, военна заблуда, като праща свои хора до царство България, за да донесат 300 български войнишки шинела. С тях Ефрем Чучков облича, както е писано, 300 щипли или щипяни, няма значение, т.е. граждани на Щип. И когато сърбите наближават Щипската котловина, Щип е в Котлина или Котловина, и когато те наближават, за да я окупират, те спират, сърбите спират настъплението си, защото с биноклите си от околните възвишения виждат в града хора, на които облеклото на подобява униформите на българската армия. За да подсили тази измама, Ефрем Чучков изпраща писмено уведомление до сърбите, че в Щип са влезли български редовни военни подразделения и установена българска военна комендатура. Това, разбира се, не е било вярно, но той трябвало да се опита да официализира по някакъв начин своето уведомление до сърбите, а не е имал български печат. Затова той нагорещява, както това се е описано и от Кирил Преличев, и от по-късно от професор Димитър Гоцев и от други, той нагорещява сребърна петолевна българска монета, с която притиска хартията върху подписа си, и така в писмото му до сръбското командване се появява някакво подобие на печат. И образа на цар Фердинанд. На български печат, което свършва работа. Всичко това забавя за известно време сърбите, но не би могло да ги откаже. За съжаление, обаче нашата държава тогава правителството не би могло да ги откаже да окупират Вардарска Македония, а пък е очевидно, че българското правителство имало някакви тайни договорености с сърбите. И с намесата и на Русия, за голямо съжаление. Ефрем Чучков тогава не знае това. Той не знае и че властниците в София умишлено са подвели българския народ, че ще водят борба за освобождението на Македония.
македонските българи, а всъщност лъмтят да завладеят Солун, Одрин и Цариград Константинопол. Не, те най-вече, че правят такива безпринципни обговорки и най-вече разчитат на арбитражната роля на Русия, която виждаме каква роля изигра в крайна сметка. И истината лъсва, когато Ефрем Чучков най-после получава отговор на писмото си до българските. В този свой отговор българските управници му пишат, че няма да му изпратят като подкрепление нито един войник, а вместо това той, да, Чучков, да изпрати хората си на Чаталджа, за да завладяват Цариград Константинопол. Понеже обаче времето ни на практика изтече, това е един много интересен разговор, който ще го продължим някой ден, нали, когато решите и за вашия род, който дава знаменити хора, не само Ефрем Чучков, но и Виктор Чучков и много други хора. Сега нямаме време да всичко това да го разгледаме, но нека в крайна сметка да това да кажем, че ето имаме такива национални герои, които ние имаме нахалството да не ги познаваме, мога да кажа малко брутално, а трябва наистина да ценим всеки такъв личностен принос и то огромен, какъвто войводата Ефрем Чучков има към нашата нация. Нещо в заключение да ни кажа. Бих споменал непременно това, че след поредната, т.е. втората национална катастрофа, лицето на Първата световна война, Ефрем Чучков заедно с Тодор Александров възстановява организацията. Да, това е един от най-големите му приноси. Да. Отказва предложения му в София пост в Държавната комисия за бежанците и вместо да отиде в София на Топличко, отива да се бие отново в... И то в една отчаяна вече обстановка. Да, отчаяна обстановка във Варденска Македония. Новосформираната мучета е разбита и почти унищожена след поредица от неравни сражения с многочислени сръбски военни подразделения, като само през 22-а година, 1922 година, той води 7 сражения с редовни сръбски военни части. И тежко болен вследствие на получените рани и незгодите в живота в периодите на легалност, Чучков умира в София на 1 октомври 1923 година. Сърдечно ви благодаря, господин Чучков. Благодаря ви за това, че припомнихме на нашите зрители и на цялата ни така мислеща българска общественост за големия национален герой, почти забравения, за голямо съжаление, Ефрем Чучков, и за всъщност голямата ни болка по Македония, която се... и голямата ни надежда, в крайна сметка, делото на Ефрем Чучков, на Гоце Делчев и на всички тези славни българи да победи. Сърдечно ви благодаря. И аз ви благодаря, професор Павлов, от сърце.